момента предизвикателства пред HR бранша са няколко. Първо, да осъзная, че сме в криза, в смисъл не на някаква морална или интелектуална криза, а в икономическо плато, в което начините за работа с хора, наемането на трудов договор, т.е. изпълняването на някакви трудови или служебни задачи е форма на наемане на трудов договор, да осъзнае, че това, което е работило преди 5 години, ще работи по-малко. Предизвикателството пред HR е да открие, да намери и да приложи онези методи, форми, средства и способи, които са адекватни за време на криза. А те са различни във всяко едно направление. И по набирането, и по подбора, и по обучението, и по задържането, дори при уволняването. Общо взето не е тайна и аз се придържам към едно правило за търговската сделка в случая за кандидатстване за работа. Кандидатстване за определена работа е нещо подобно да си купиш определена стока. В смисъл, има предлагащ, има и търсещ. Най-голямата грешка е още в началото тези две страни да не се срещат. В смисъл, този, който търси работа, не знае собствените си качества, предимства, компетенции или както да се наречени вече по-модерному, на това, което може да допринесе за точно тази организация. И другата грешка, която също не е маловажна, това е на HR-ите или на хората, които предлагат работа, да обяснят какво търсят и кое е най-подходящото за тази организация. Придържам се към правилото, че в тази връзка трябва да се назначи подходящия, а не най-правилния. Има много кандидати, които са, както ги наричат там, или надквалифицирани, да използвам чуждите термини, но просто там няма сделка. Значи там е общо взето, ситуацията е такава. Тръгнала си с 30 000 лева, отиваш на женския пазар да си купуваш моркови репички. Или пък, тръгнала си с 2 лева, но си в магазин, където има луксозни стоки. Момента на изравняването на търсенето и предлагането, което е стар икономически закон, но той е елемент от психологическия договор, за да не остане нито една от страните с впечатление, че тя е проиграла или натиграла срещата. Първо е това. Какво мога да предложа? Знам, че е стара и изтъркана вече максима и съвет, но какво е силно от това, което аз притежавам? Да речем, притежавам организационен опит, да речем, притежавам чуждоязикова подготовка, примерно знам арабски, да речем, т.е. уникалното, което ме различава от другите, които аз го притежавам. Това е първото. И второто, по време на интервюта, нека не се притесняват да казват аз искам, аз питам, аз настоявам, аз предлагам, защото много често, особено млади хора, се притесняват от това, явно по някакви съвети такива, да изглеждат много по-кротки, много по-прибрани, обрани от към чувства, пропускат шанса си, защото интересното е, че за хората, които наемат на работа, те провеждат това интервю с този кандидат, но в главата си имат много подходящи и знаят какво може да бъде запълнено с качества, които срещат. Давам го личен пример. Хора, които са интервюирани за една позиция, просто са като зранца златни, които пасват на друга позиция, която в момента не е обявена или не е предмет на договор.